Има хайвер. Така и не успях да открия женски флауър хорза на Боби рождения ден. Намерихме един машкар, който прилича малко на женски, още не му е пораснала голяма цицината. Сега ще ви го покажа. Ето го, уникална риба, уникален флауър хорн. Обаче има един проблем, както знаете, флауър хорните убиват всичко, с което живеят, така че ще трябва да ги разделим. Особено като са два мъжки, боя е гарантиран. Взел съм още един аквариум, който ще го закарам при тъщата. Сега трябва да пуснем флауър хорна, така че да изненадаме Боби. Това ще му е единия подарък, ще видите другите подаръци какви са. Сега фащаме флауър хорна, уникална риба. Помежду другото, за малко да умре. Като пристигна магазин, животно се разболя от стрес, бях почти сигурен, че ще умре, но той успя да го закрепи и да го излекува. Ей, страхотен червен цвят! Пускаме го в отделението на папагала. Супер рибка! Готов е. Ето, веднага се надуших. Вижте го за какво става на въпрос. Много красив машкар. Съм сигурен, че е мъжки. Его и он е другия там, издивя. Да видим сега, поне е стресиран и няма да иска да удари папагала все още. Но е страшен красавец. Е, сега Боби ще се зарадва много. А този звяр тук съм го отделил, защото ще ги изкърти. Я, тук? Женска, той червен папагал! И то ти има един червен папагал тук, бе! Един червен папагал. Има си смири женската му, колко е красива. Е, целуватен. Не, биец. Хора, случи се най-после. Женската на Сисо пристигна. Абе, не е ли мъжки, бе, тати? Не е мъжки, бе. Мъжките имат попълно като Сисо, това е женско. Има и един червен папагал. Да, мама е... Виж, че искат да се бият. Виж как се бият, май са мъжки. И дори да са мъжки, преградата ще ги задържи. Кова да се бера? Еми тогава, що ме мъжки, как не закача червения папагал? И сега ще видим, те сега са пуснати. Леле, дай я края. Имаме и един червен папагал. Ето, виж, че го бия. Червен. Бие червения папагал, значи си е машкарец. Още не е пристигнал. Виж как го тупа. И почва да се бие и с Сисо. Това е последното видео, което качваме в Twitch Fishing, така че ни последвайте в най-новия ни канал Чудовища в аквариум или Aquarium Monsters. Ето тук долу в описанието, в коментарите или ето тук горе също може да го откриете. Последвайте ни там, ако сте фенове на аквалистиката. Виж как да правиш, щупат стъклото тъй. Няма да щупат. Ага, няма. Я гледай. Да се надяваме, че и двамата ще оцелеят, плюс червения папагал, защото и червения папагал ми е як. И да много да си имат бебето. Айде, Боби, ела да вземеме пицата отдолу. Айде, да вземеме пицата. Идвай бързо, сега да го видим. Да, видим сега този добър дядо мраз. Я? Да бръкне в турбата. Какво е това, бе, тати? Това е... Не знам, ама... Много ти благодаря. Чакай да видим, какво е това, бе, тати? Не подсекува. Чакай да им. Това е женско флауър хорн. Женско? Да. Флауър хорн? Да. Майко! Питай го, откъде го намери. Откъде го намери. От дядо мраз, от дядо Коледа. Много ти благодаря. Нали сме? Леле, женско флауър хорн. Да, най-накрая. Цял свят ги няма. Цял свят няма флауър хорна. Цял свят. Най-накрая се намери. Ама е още малко, трябва да го държим. Трябва да го държим отделно, защото ще го убият. Ето ти нагревателче. Слагай го в плика да не настине, да не умре. Много ти благодаря. Тати, да купим едно чичо румен, 20, как се казваха, да, 20 семей глави. Добре. Той е подалаверите. Знае как да те подкуп. Той ще отиваме с тебе в магазина. Да. И ще си напазаруваме от безплатния магазин. Нали бе, тати? Служебки. Как женско флауър хорн? Представяш ли си? Цял свят го няма. Цял свят го няма. Цял свят го няма. Не говори селски като баща си. Е, Сисо ще има поколение и деца. Е, най-накрая. А, радваш ли си? На мен ми донеси един мъж. Абе, ти си най-щастливото дете на света, ма, а? Аж си, тати, а? Как женско флауър хорн? Тати, аз си помислих, че знаеш, слънчевка. Слънчевка. Най-накрая взехме женско флауър. Взехме женското флауър хорн, а? Да! Дай пет плес. Абе, Боби, а днеска майка ти, като те кара да ходиш в комсет, ти отиде ли? Каза, че не си искал да влезеш вътре. Не,
ком сет от Хиполенд. И, влезна ли? Не. Що? Играчки не искаш? Не. Що, бебешки ли са? Да, аз не се интересувам от играчки, интересувам се от животни. Бебе са тия играчки. Играчки са за бебетата. Майка му вика, искам да му купа нещо за кон, не иска да влиза в магазина за играчки. Викат, Марто, това играчка му купа. Викам, единствено, мога му купи женско флауър хорн. Което вече го имаме. Браво, бе, тати, браво. Оперираме рибката, ето я как изглежда женската на Сисо. Боби, ела тука. Много е стресирана и е гледана при мъжки, затова е сцепена опашката. Да, даже доста са е побили мъжките. Има и захапка, тати е тук. Виждаш ли? Къде? Е тук горе е хапана. Къде? Е била най-голямата женска. Е тук горе, виждаш ли къде е хапана? Трябва да видим дали има още женски. Е, има такова като на Сисо. Нали Сисо има червено на перката и тя има да, червено. Е, тая ще му е страшна партньорка, ама трябва да пораства. Това е първото в България женско флауър хорно от може би 10-15 години. Преди са влизали някакви бройки, но сега не са влизали от години. А ние с малкия търсим от много време. Ето как изглежда и мъжкия за тези, от които не знаят. Това е най-известният флауър хорн в България Сисо. А това е неговия приятел Борис. Е тук малко му отхапа от цицината. Хайде покажи Борис. Ето го и Борис. Той е червен флауър хорн. Ние с Сисо сме се сприятелили много. И с Борис съм се сприятелил. Аз се сприятелявам много бързо с флауър хорните. Хайде ще я пуснем и след това ще я гледаме как расте. И отиваме за още женски флауър хорни. Да. Трябва да ги издирим и ще вземем нов аквариум за тях. Да. И трябва да четем да. Книги и да разучим как се размножават. Разбираш ли? Да. За да не допускаме грешки. Като при бетите. Като при бетите. Ама бетите, като гледам, са много по-лесни за гледане. Да тръгваме за женска. Трябваше да сложим някъде аквариума на малкия с малката женска и да се пробваме да развъдиме флауър хорните. Мечтата на малкия се сбъдна, намерихме женска флауър хорнка, сега ще се пробвам да й пусна малко храна, за да я изкараме. Ето я как изглежда женската флауър хорнка, дойде точно за Коледа. Голям късмет извади детето с тази рибка, много се радваше, от 2 години търсиме такава риба. Естествено и в аквалистиката намесваме котер и барч. Сисо е най-известният флауър хорн в България. Когато му покажете един пръст, ето, той атакува и когато сложите цяла ръка, спира да атакува. Хапал ме няколко пъти, вижте колко е агресивен. Въобще не се притеснява от това, че съм в аквариума и бъркам като другите риби. Ето, не е куче. Хапал ме неколкократно. Виждате, агресира. Сложите ли му един пръст? Чакай. Дава да го галите. Това е най-социалната риба, но се гледа доста трудно. Трябва да имат добра филтрация, защото стават огромни. Само на мен яше, сега ще те нахраня. Долу. Ай, как ме изджаска! Не, виждате как се агресира и ме удря. Чакай да го погава по пипона. Сутринта беше обърнал ето тая преграда, която ги дели с другия, който Борис кръсти Борис. Той е червения флауър хорн. Често в пъти се опитват да бутнат преградата. Това са риби, които се гледат изключително трудно. Два мъжкара в един аквариум не се гледат, защото се убиват. Винаги един я убива другия. Веднъж беше паднала преградата. Добре, че ги видях след 5 минути, се бяха обезобразили. Той нямаше месо от цицината, той му нямаше люспи. Гледай как му удря. Не ме удря, бе момче. Общо взето много интересни и много игриви рибки. Най-социалните риби, които някога сте виждали. Хайде сега да ги нахраним. Хайде идвай. Директно може да вземе от ръката. Но по някой път може да ви изяде, защото си мисли, че ще му вземете храната. Само пускаме и на него, защото подивява и той почва да бута оградата, като види, че един я яде. Общо взето имат поведение на кучета тия риби. Той докара много як цвят, храня ги с такава храна, която застават адски добре. Вижте какъв цвят е този. Ето го какъв як цвят е, малиново червен човек. Каже мъжки да я убила, той си играе с нея. Има игра. Май се влюбват. Абе само да влиза и при Борис. Да, Борис иска да я убие. Гледай, Борис е... Обаче Сисо я възприема екстра. Тя седи с поне, тя иска да се дръвчи на Борис. Да, ей то спалъвник. Боришчо. Сложихме им паница и Сисо доста се нервира. Като сменихме водата, женската му се оплаши и почерня. Но идва вече да любопитства. Ето я много стана красива. Беше мъничка, но стана много красива и я пуснахме при него. Прие я доста добре и вече имаха любовна игра. Къде е смесла? Я светни и светни. Не мога. Не при тях. Не мога, Борис се стресна и... Нямаха и вербата. Какво забеляза? Ами,
женската има тръбичка. Значи е готова да снася? Да. Мислиш ли? Мисля. Това беше признак. Гледахме го в интернет, нали? Да, това е тръбичка. Да се надяваме, че ще снесе бързо. Чакай се, сисоче. Гаси, виж, той е защитава. Гаси, за да не ги притесняваме. Айде, гаси лампата. Спешно да се обадим на Емо Цихлидата, за да ни каже, като се снесат яйцата, какво трябва да правим, разбираш ли? Да. За да не направим грешка. Хора, женската снася, бебе. Още не снасим. Ето я, виж какво прави тата, виж ли какво прави? Да. Не иска да я притесняваме, разбираш ли? Mm-hmm. Гласи се да хвърля. Виж какво интересни работи прави. Ей, Боби, ще развъдим първите флауър хорни в България, чисто кръвни. Поне не знам някой да я гледал. Ей, страшно, страшно. Очакваме да хвърлят хайвера всеки момент. За първи път са заедно, за първи път откриваме женска флауър хорнка в България и се искрено се надяваме всичко да ни се получи и да имаме бебета скоро. Стискайте палци, сега ще нахраним рибите и ги оставаме, за да не ги притесняваме. Мъжкия ни агресира и пази женската си. Не дава да я снимаме и я прикрива. Ще давай, хвърли. Хвърли. Не. Тръбичката е много отвънката ти. Готова е? Готова е. Само че първо иска да се изчисти гнездото, за да не го хляст. Много е важно и тя да хапне. Мъжките са ясни. Мъжките си ядат и женската хапна. Трябва да има сили, за да си пази хайвер. Ето я яде и тя. Един път, хора, знаете ли какво направи женската? Отиде до оградата до Борис и като му се здравчи, раздруса оградата на Борис. Женската. Да, тя не го харесва. Да, и направо го направи на пепел на мамата си, трака Борич. Ама и той не я обича. И той не я обича и я биеш. А Сисо не я бие. Сисо си я хареса. Да, Сисо си я хареса. Взимам Борис от тайкондо и сега ще му съобщи на вината. Има хайвер. Това? Майка ти каза, че има хайвер. Обаче Сисо като мърда и го бута и казах да спре помпата. Трябва да се прибираме, за да го спасим. Бързо! Иди! Чакай, бе, чакай! Идвай, бе! Радваш ли се? Не, не се радвам! За Борис ще си яде хайвера! Не го яде, просто го бута от паницата. Ама... Еми не е в паницата и си трябва да спреме помпата. Ето плик се с гъбите. Е, бързаме, да бързаме. Леко да не паднеш, стой. Не бързаме, ти си ходиш нормално на шмарите. Стоп, улицата. Искам да мина аз. Че бяха доста, а сега я е преместил точно върху тях. Ето я. А сега къде са? На мястото на паницата бе. Тя го хвана се с уста, видя ли? Да. Не си ги крив уста. Да. Его е, сега ще го плювам. Или събираме. Да, може би и събира. Но видна едно яйце и го взе. Да, бе, да. Кръпчета, ама те беха много отзад. И тя защо го яде? Ние не знам сега дали го яде. Я да видим. Стой да видим. Ето, ето го, ето го. Видиш ли го кръпчета? Оп, ето, ето го. Да. Ето го, ето го. Плювна го. Оп, ето го, там едно. Ето и там едно. Да, да, да. Тук и са родната помпа, бе. Ето, оп, отиде нагоре. Звъни ме на животното, Борис. Сисо, сега ги положат. Ало. Ало, здрасти. Удобно ли е да те питам 2-3 въпроса? Да. Абе, тая женската почина да хвърля хайвер в флауър хорнката. Верно ли? Да, бе, човек. Ама сега хвърля ги, тя ги хвърля около паницата и интересното е, че ги събира в устата си. И после? Еми, и после не излизат от устата, не знам. Не, плюй ги. После ги плюе в паницата. Тати, виж. Не, това е пясък. Не плува. Не бе, събира ги, ама не знам какво прави. Нещо нема яйца, иначе излизат и ги събира. Излезнала е тръбичката отдолу. А то мъжки е с нея ли? Е, с нея е. То е пази. А той какво прави? Еми, седи и пази, да не я снимам. Другия вариант е да се научи пса. По принцип не са, не са стоматещи. Африканските цихлиди го правят това нещо. Да, да, викаш, не би трябвало да ги яде. Не би трябвало, ама не знам какво ги прави, мой да ги яде. Да. Има и такъв вариант, някой път ги ядат или някой път се стресират или... Примерно, ако искаш нещо, те пак ще фърват. Те на една, ти следите на 10-20 дена фърват.
Така ли? Да, ако този път не успеят, следващия. Промени малко ситуацията и не ги безпокоя. В смисъл, може да се чувстват такива застрашени нещо и да унищожават. Де да ги знам я. Да, викаш да... Може по принцип първи, втори път да си изяждат хайвера, докато се научат какво става, после вече да... Да, защото тая е много млада женска, тя е супер млада, тя е малка. Еми добре, викаш да ги оставим да си свършат работата, па да видим. Аз съм им спрял, спрял съм им канистъра, човек. Защо? Да не глътне тваре? Да. Ако сега нищо не стане, най-вероятно ги ядат хайбера или тя го яде. Да. Ще фърват втори път. Пусни си го канистъра до тогава. При тия риби, да, при тия нямам представа, но при американските цислиди средно така стоят нещата. Хвърлят хайвер, средно да кажем на 15-20 дена. Ако първият път нищо не стане, вторият път и така. Може вече като имат поотраснали малки, те си ги гледат, пак да хвърлят хайвер успорено с тех. Ага. Те стоят в аквариум. Всичко е малко и до риба, нали? Да, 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 до характер. Хвърлят хайвера, мъския го обложда, след това хайвера 3 дни се люпи. Да. След третия ден се излюпва и малките са личинки. Ни са рибки, ни са такова, плуват по дъното там, близо до местото, къде са такова. Това майката и бащата може да ги лапат и да ги пренасят и да ги месят, съобразявайки нещо си там. Да, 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 да. След още 3 дена тия личинки вече стават рибки, почват да плуват и все повече да се отдалечават от гнездото. Тя пак може да лапа и ги връща да ги плюе в гнездото. Да, бе, аз това го гледам при африканците, сега го гледах при африканците. Еми, горе-долу 6 дена след хвърлянето на хайвера не би трябвало да притеснява канистера. След 6-я ден вече, ако наистина има малки и вече плуват насам натам, тогава той би могъл да ги гълта. Разбираш ли? Аз да места ли мъжки, женска нещо или не? Къде ги местиш? Е в друг аквариум или те стоят при... не се мест. Не, те си стоят с малки, те са цифлида, която се грижи за поколението. Да, грижат си. Грижат се, да, до някакво време. Его е, его е, са, е са, да видим дали ще го глътна. Е са, изплува едно хайверче нагоре. Плуват някакви топчета. Е, го гълта го, хваща го. Трябва ги залепат. Е, да бе, трябва ги залепат, ама всичко събира с устата. Тя снася и се обръща ги зялки. Да. Ако да направиш? Не бе, ще обеса лампата и ще си ги сложа тук просто, да си... Просто като тръгна да фърля да си на загасено, на закътънко, да са спокойни, разбираш? Това ще направим. Ай сега докато фърля, ай сега ги оставам. Да, те сега най-вероятно ще пропадне това фърляне. Да. По принцип има и друг вариант, не всички риби са... Добри родители, разбираш? Да, да. Тук първо женската може да се окаже лош родител да си го яде винаги хайвера. После мъжкия може да се окаже стерилен, да не може да оплоди хайвера. Да. После все ще си има най-различни. Не е казвам, че щом имаш две риби, задължително ще стане всичко. Хвеш? Да, бе, да, това е ясно. Трябва да, да го имаш едно на ум това нещо. Може той да ги притеснява. Принципно той не ги закача, те го закачат него. Е, да, ама те се виждат, разбираш, и това е едно да, да фърляш в постоянна заплаха, нали, тия риби как са агресивни. Ага. Може и това да играе роля. Може, при може. Него го смениш друг аквариум, ги оставиш тия сами там да си бръмчат в целия аквариум и да се успокоят, тогава може би ще стане. Може и това да играе роля, не знам. Да, еми ще тестваме и това. Аре, сега ще ги оставим. Добре. Мерси много. Айде, чао. Явно е любовна игра, ма на нея не се отразява добре. Сисо е много силен. Да. Ще стане на пастето тая любовна игра. Трябва да я преместиме. Тя не е от стрес, така се целуват. Мамо, тя се почива. Почива се. Целуват ли си тати? Мхм, целуват се. Вижте само мъжкия как. Я целува гати. И как се целуват на романтична светлина? Аз просто им пуснах червената светлина, романтична светлина. Боби, защо им пусна романтична светлина? Та ти не им разваляй мига. Ай, да, романтична светлина и сега цял ден няма да се пуснат. Пробърна си су. Страхотна любовна игра правят тия риби. Да, това е, защото вече са фърлили хайвери, сега това им е брачния танц, тати. Заради това Сисо му е нахапан пипона, просто сега за първи път виждаме брачния им танц, сега ще забременее пак, разбираш ли? Да. Е, красота! Това ще хвърват хайвер за трети път. Да, да, това им е меденият месец. Защото ти им пусна им романтична светлина, а? Да, защото съм калпазан. Верно си калпазан, да, виж как се хапа. А пък я ще направя канал, който се нарича Калпазани. Да, тя затова го хапала за пипона, това хапе, това им е любовната игра. Да, хапането им е любовната. Трябва да им пуснем сол, като гледам. Ще им пуснем после сол, да си обижат раните.
Виж, че дори и храната не ги интересува. Не храната, пуснахме им храна и отида при Борис и Борис си я излапа цялата. Щото е лакомник. Другия път ще пуснем втора женска и то при Борис. Всичко взехме, всичко необходимо от аквариум БГ, а после ще си вземем и ето тези неща ето. Тие за ли хвърли лопо, ще пробваме да ги раздудиме и тях много са красиви. Тъй като големи стават красиви. Оказва се, че нашия папагал пребива другите папагали как? И не може да стои тук. Как? Ето го, даже си ни познаваме. Строил ги е всички. Какво става, шепке? Пребили ги. Нашите флауър хорни са го обучили да се бият. Дай сега най-накрая ще се упражнява с тях. И ще имаме 4 риби в аквариум. Мама ще... Вижте какво ги е натикал във ъгъла. Само това му се опираме и той го сби преди малко. Ето сега ще го туп, ето сега ще го туп. Ето сега вижте как се бие. И той го праща в ъгъла. Общо взето е старал цар и господар тук на аквариум. За 2 дни ги е натупал всичките, ги е стрил в ъгъла. Виж как бие. Виж как ги бие. Дай ма скалари. Виж как го се бият. Но ни познава. Я пусни да видим. Спука плика. Я пусни да видим дали го спука. Пука го, да. Чекай, аз не ти позволявам повече. Добре, а такива? Ама къде ще ги дениш? Ще вземем друг аквариум. Айде. Айде да даваме газ, да спасяваме хайвер, да не го изядат. Оби, жълти са. Жълти са. Жълтите са оплодени. Не, жълтите са оплодени, не са прозрачни. А тия белите са тия, които не са оплодени. Браво, Сисо. Давай, бори се. Второто те раждане си гати добрият. Второто раждане е добре, виж как си пазат рибките. Имаме малки. Айде сега да приготвяме аквариума. Чакай, че поводява и изкарва хайвера от това. Гасиме им. Какво, Боби? Казах, че това ми е все едно три рождени дни с хайвера. Това ти е най-щастливия ден? Да. Е, чакай, като се издупат малките, ще още по-щастлив. Да. Айде. А след 2-3 дни ще се излипат. Сега сипваме в аквариумите вода, същата вода от долния аквариум на Сито и сега ще се опитаме да им вземем малките бебета, защото почват да ги ядат и агресират, като идваме да ги храним. Да, и женската ги защитава и бие Сито. Може би сега ще ме атакуват жестоко, така че гледайте. Ето ги рибите, ето го хайвера, тоя жълтичкия би трябвало да е оплоден. Жалко ще ме атакуват обаче. Ето и женската и мъжкия. Не, не, не. Боби, бръкни ти. Не, не мога, аз съм с малка ръка. Много, много гадно е такова. А! Просто и колкото и да боли, вземи хайвера. Взех го, взех го спокойно, взех го. Взех хайвера, взех хайвера. Не се обяснява. Ухапаме. Жестоко ме ухапа, да. Слагаме го внимателно вече. Дай едно камъче, Боби. Сега слагаме аерацията така, че да го аерира. Ето така. И го оставяме да аерира. Мисля, че ето това светлина. Не знам дали му е нужна. Мисля, че не е. Много са агресивни. Женската откачи. Смени си цветовете и станаха агресивни. Защото им взехме бебето. Спокойно, за добро е, иначе щяхте да ги изядете. Така се прави за всеки случай, за да сме сигурни, че няма да си изядат бебетата. Или няма да падне преградата и то да изяде поколението. Но женската просто откачи. Еми, това е, хора. Успяхме. Сега ни пожелайте успех с Боби. И ако се чудите след колко дни махате хайвера, още на първия ден. След като е станал жълт, нали? И да знаете, че от първия път не става, от втория път става. Е, някой път и от първия, при нас стана от първия, да се надяваме да оплодени всичко. От втория. От втория, да, при нас не стана. Давай сега да ги нахраним рибите, за да се успокоят малко. Сисо е много агресивен, направо ме изяде, много жестоко си пазят хайвера тия риби. Я, пусналите отново кръв. Не, този път не успя ми пусна, защото избягах. Обаче и женската ме атакува, тя по принцип ме е плашлива. Ето малко храна, за да им мине, да се успокоят самите рибки от стреса, който преживяват, че им взехме хайвера. Ето им храната, разнообразна, качествена храна, японска храна. Само с такава ги храниме, така че да им растат пипоните и да се цвет. Ето вижте и тръбичката, за която ви говорехме. Чакваме да се излюпат бебета. Стискайте ни палци, това му е мечтата на Борис от 2 години. Първата ти мечта, най-голямата, чакай, беше женска. Чакай, Сисо е на 2 години. Еми от първото Flower Horn, то не беше Сисо, беше едно друго. А, да. А нямаме никакъв опит, аз никога не съм люпил хайверни риби, тия са много капризни. Люпил си само на шава.
живородни, дай на жаба. Тискайте ни палци, след 3 дни ще видим дали ще има личинки, дали ще има риб. Хайвера не е оплоден, втори неуспешен опит и е мухлясал целия. Да се надяваме, че на третия път ще имаме късмет. Красавеца, виж как си е надрал главата за нова време тук, само докато им смена преградата да им я измия и го оставих Боби с кепа да ги пази и се направиха на пастет. Ей, това е другия красавец. Ей, женската. Ама това си я пази, не дава даже да я снимам. Фърлих им малко морска сол да им се оправят раните. Гледайте какво се научи Флауър Хорна. Айде, давай. Ето ти го зърнцето, давай. Оп! Вижте как се преобръща. Тук що се научи да прави това. Дай, преобръщи се. Оп! Айде, давай. Оп, е. Тръгна, ама и той не знае точно как се прави. А знае, че ще получи ядене, ако го направи. Да. Оп! Айде, преобърни се. Наприяно цяло. Ето го, баса почва да проявява агресия, показва кой е алфа мъжкара в аквариума. Ама тия като се освестат, че му се стори тясно. Глей, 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 глей. Виж какво прави, как се перчи. Баца, бегай, че ще ти удръпват гракляна. Не се прави на мъж. Как я джасна. Това ще бъде сблъсък на титани след малко. Имайки предвид, Миро, тия какво викаш, беха като в пернишка дискотека. О, айде, тая вече починава тя да се репчи. Ей, как, виж как я блъска, бе. Ай, кучето. Ей, видя ли, бе, брато? Демонстрира надмощие, поне за момента. Баса, баса демонстрира надмощие над новодомците. Не е от най-гостоприемните риби, както виждате ги удря здраво. Показва кой е шефа, но според мен като се освестят, ще го спукат от бой и ще му вземат надмощието. Хищните риби са териториални риби и винаги има бой и надмощие, кой е по-силен и кой е алфа мъжкаря в аквариума. След това като се стиковат и се нормализират нещата, тук трябва да пуснем още доста риби, но за сега това е положението. Стана мазало, ще е джуманджи, хора, още не сме пуснали змиеглавите и другите риби, там ще ги гледам в нас, за да ги наблюдавам отблизо, защото там средата е най-хубава. Здравейте, май новодошли, те първо идват при царя на аквариума, ягуарът великият, идват при него да ягуара да я маркира, че вече е приятел в стадото на папагаите. Пасажа. Пасажа, да. Ето го ягуара. Този ден беше стоял в фъгъла, сега като видя да дошли, отиде да помаркира. Виж, доби хубав цвят. Много хубав цвят доби. Вече е стар и вече е прекалено стар. Моята е тази. С черните точки. Да, тази с черните. Дето е по-розова, да, от другите. Да, поде главата и е по-розова и на другите главата не и е розова на другите. Ето я твоите. Е, тая е твоите, нали? Да, тази е твоите.